My name is Ed Bonner. I am the division manager here in Alaska for Holland America Princess, HAP Alaska Yukon it's called. We hire lots of positions, both mostly housekeeping, kitchen, laundry, some bell staff, some food service staff, and we hire in lots of locations all throughout Alaska, both in the cities, Anchorage and Fairbanks, and in many of the remote locations where the national parks are. Се казвам Алби и работя за HAP Alaska. Аз съм Logistics Clerk, който ще рече, че правя Welcome Envelopes за хотела за трета година. Щом се връщам всяка година, значи ми харесва. Извън работа, тук има различни възможности. Например, те могат да видят природата на Аляска, за първи път може би ще видят мечка. Мус е едно такова много специално животно само за Аляска, и хайкинг, рафтинг, различни турове. Майя Озунова, уча в Благоевград, в Югозападния университет. Работя в Аляска, в Денали парк, за Aramark и Принц. Много ми хареса, аз съм за 4-та година, така че мога да се предположи, че наистина ми хареса, доволна съм от абсолютно всичко. Съчетават се графиците, стига да се договориш с менеджерите и така нататък, но достатъчно е само да си добър работник и видиш, че се прави. С очаквания, че ще видя наистина красиво място, ще изкарам сравнително добри пари и така, и което се случи. И имах възможност да пътувам, да разгледам Аляска, да пътувам по други щати, по други градове. Била съм в Ню Йорк и в Лас Вегас. Тази година още не съм решила дали Хавай или Майами. Но ще пътувам. Бих препоръчала да са подготвени за много работа, защото много хора тук се оплакват от работа, а очакват много пари, което няма да се случи, ако не работиш. Така че това са моите препоръки. Просто не идвайте с прекалено големи очаквания и насладете се на мястото, защото е уникално. Максим в Великотърновския университет, Свети Свети Кирил Методий, в Принцес, в Денали, трета година. Logistics, в офис занимаваме се с welcome пакети. Това са писмата за гостите. Супер е, да. Спокойна, хубава работа е. Може да ходиш почти на всички турове безплатно, ако има място. Може да ходиш на разходки, хайкинг, природата. Тук е страхотно, просто няма нито един голям град. Само мечките. Трябва да се пазиш от тях. Доволен съм, хаузинга, всичко е както е по договора, всичко е наистина много добре направено и дават ти всички часове, които си ти казали и така. Ходил съм в Чикаго и в Ню Йорк пак. Беше много интересно, огромни градове. Никой не ти обръща внимание. Аз лично би го препоръчала, да, защото вече 4 години, пак казвам, съм с Orange, нямам никакви проблеми, абсолютно доволна съм и от агенцията и от услугите. А Аляска, аз я обожавам. Задължително. Много добра фирма и много добра компания, която си спазва това, което е казала. Ще препоръчвам програмата, ако ще направят само с Orange. You're very close to the wilderness, and if you want to get out and go hiking and flight seeing, even if you're in Anchorage, which is the big city, there are lots of opportunities for that. And Anchorage is the big city here, but it's really not that big, so it's nothing like what you might think a big city is.